Здравейте и добре дошли на поредното видео. Този път урокът е по фонетика и се отнася за произношение на гласната буква Y. При нея имат общо 3 варианта. Нека да ги разгледаме по-отделно. Започваме с първия вид произношение на Y, което всъщност отговаря на гласната U, или казано по друг начин U umlaut, известна ни от думи като примерно hübsch oder die Übung. По същия начин се произнася и тази. Изписала съм някъде около 20 думи, като съм ги подредила по азбучен ред. Съществителните са със съответния определителен член der, die, das, има няколко прилагателни. И просто искам да ви дам примери за най-често срещаните думи, в които може да откриете Y като произношението на U umlaut или U. Аз сега ще ги изчета, а вие може да си ги препишете и да си ги научите. И така започваме, както казах, в азбучен ред. Аналитиш, аналитично, das Asyl, убежище, die Dynastie, династия, das Gymnasium, гимназия, oder die Gymnastik, гимнастика, hyperaktiv, прекалено активен, хиперактивен, die Lyrik, лирика, der Mythos, мит, die Olympischen Spiele, олимпийските игри, die Physik, физика, psychisch, психически, der Pyjama, пижама, от мъжки род, die Pyramide, пирамида, der Rhythmus, ритъм, das Symbol, символ, sympathisch, симпатично, das Symptom, симптом, das System, система, der Thymian, тамян, der Typ oder typisch, тип или типично, самата буква das Y, der Zyklus, цикъл и der Zylinder, което означава цилиндър. Изброих ги, може да си върнете видеото, за да чуете произношението още веднъж, т.е. първия начин в най-много често срещани думи с Y, присъстващо в тях. А следващите две групи, втората група, когато Y се произнася като I. Странно е, но съществуват и такива думи, повечето от тях всъщност са чуждици. Една от тези думи е името Ивон. Не казваме Ювон, казваме Ивон, но пишем Y в началото с главна буква. И също така още няколко други. Да, Теди, това е плюшено мече. Das Baby, бебе. Das Hobby, хоби. Das Handy, мобилен телефон. Das Pony, пони. И die Party, парти. Както виждате, просто те са освен в името Ивон, в края на думата и се произнасят като едно обикновено И, т.е. гласната И. В третия случай имаме произношение като при йод. Какво означава това? Y е в началото на думата, примерно die Yacht, яхта, das Jojo, йойо и der Yeti. И тук всъщност имаме едно Й. Не И, не Ю, ами Й, и това е третия вариант за произношение на гласната Y. Това бяха трите случая, като внимавайте най-много за първия. Той присъства в много повече думи, както видяхте от изброените, като umlaut или Ü. Запомнете си ги. Третата група е изключително рядко срещана, общо взето в тези три думи. В други не съм я срещала. Надявам се, че видеото е било полезно за вас от раздел фонетика. Казвам ви до скоро с ново видео и успех при научаването на темата. Чао!